Здравейте на всички, аз съм Цифореор, с мен е Хашум и днес ще снимаме Скулкрафт. И това е нашата хубава къщичка. Кажи нещо тапак. Коста И чимбир. Сега какво ще правим? Аз ще се правя парчки. Младим паричката. Аз ще отида малко да покопам в интерес на истината. Ай моля те, без обиди, че нагледат малки деца. И говори по-силно, че едва се чуваш. Че ме интересува, Ами да. Добре те интересува. Защото и тя като ръчна с една стренч полшанка и ще видим. Базикам са, бе. Имаме сигнализатор. Вау! Няма го. Няма го. Между другото имаме сигнализатор. Кой го е взел или кой го е направил? Да, именно, хвалин дебелин. Той го купи. Сега обаче, кой ще го правим този сигнализатор е въпроса. Те за кеф. Чай аз да го сложа, с какво се чупи този сигнализатор? С кирка може. Сигурен ли си? Да не вземем да фелним. О, фък. Подпалих са. Ей! Сигнализатор! Ама добре, че имах такова сега. Ама не ме интересува, мъкни. О, сахна ли са? Оле. Ако кажеш ли този буждар да го тролваме, да го тролваме. И че кой го убива, бе? Омага. Няма го. Юго нощи яде. За пуската си. И тук бахти лъковете, едва с пламък 1 и мощ 4. Епа тук Ай, какво? С всичките ляйте ми умря, бе, тъпанар. ОМГ, не може чупа сигнал. Ама умрях всяки тъпи айтимчета, не. Добре. Макирка. Аз обаче... Не знам, обаче аз ще ходя да фармя стрели, защото нямаме стрели. Ме интересува. Ще ме интересува. Ко щях да правя? Да фармя стрели, верно. Ма аз нямам храна, what the fuck. Еми ще ходим Warp Shop. Да купим... Не, тук май трябваше имаме някакви дини, бе. Тос малин ги е изхарчил всичките. Направо... Тос малин бахти бизнесмена, бе. Изхарчи ни всички неща. Пълен нещастник. Знаеш какъв бизнесмен ще му дам аз на този? Печа мар зад врата. Сега, от кита метеора. Кита матеор. Имаш кита матеор, надявам се. Имаш ли? Аз май обаче първо ще отида за храна. Олеле, написах Warp Food с 3 ота. Смеш ли се? Не. Но то е хубаво. Добре. Олеле, някой... Оле, омага, умре. О, 5 или 8 баси кефа. Да, бе. Трололо. Тропа е. Олеле, фреймдроп. Олеле, какво? Че забрах се включат дорабилите, това гледам. Колко удари ми остат са тъпата кирка? 1020. Но тито и за нищо няма ми стигне. Добре, ай толкова храна ще стигне. Дебелак. Каква кирка има жабайка? Ако прием до косане едно ефективност 4, иначе плюс 3. Смееш ли се, кирпич? Че изпечем паршоли. Аз те забирам пари. И келиш. Само ако направя някакви пикбейт, знаеш кой ще стане? Не. Ще ма килнат. Честито е ти иначе. Оле, чай си подреди малко инвентар, че този инвентар... Аз стига да върви зад мен, килеш.
Айрон Кирка бързо ти. Абе, знаеш колко ме интересува код се пи и код не? Ай, аз трябва да фарми стреля. Нещо са пъгнах, бе, или взимаш такова сърца? В час пък какво направя? Да не съм, че тука... Да не съм, че тука ванга, че я предсказвам кой ще стане. Да. Е, пич, говори по-силно, моля те. О, анархия, анархия, мале, ванга. Олеле, шит. Спил голям скележа, май. Един пярас ми изкочи с такова, с чейн брони. Кой интересува? Вирижни да и аз пък че. Знаеш какъв ще те заинтересувам с малко? Ооо. Анархия, бате, анархия. О, 26 стрелия. Там, бе, Олеле, fuck off, нуп. Таз мина, дето е спаунера на скелети, цялата ли сме я инспекнали? Бах ти анархията. да купили малко ти. Дини? Да, мой нямаме почти никаква храна. Охо. Олеле, фак анархия. Факов нуп. Между другото, може да си реперваме чейн броните. Так. С айрон. Fuck the skeleton. За какво приемам? Аз съм в ония спаунер. Аре, какво еш вкъщи? Абе, пич, изкарай си микрофона от дупката и си го приближи в устата. Ехо! Кажи. Човек, как говориш ти някакво... Кажи. Някакво насрано човек, говори по-силно, бе. Как да говоря? Ми силно! Ти сигурно сега станал и се чуеш как се бръкнеш в гъза и си изкараш войната. Опа! Без да исках нещо се изпуснах. Човек, изкопах това стака и нещо с айрон кирката и тя свърши. Почти свърши. О, ти за недърак ли копаш? А, марва. О, че. Келеш. Омага, изфармих 5 лъка, брато, what the fuck. А, не, не, един ми е паднал. Те 4 бяха от началото. Лея, надупчен съм като педарас. О, 47 стрели. Напредваме бързо, спокойно. Айде събера малко такова. Не бе, стига бе, остай го. Тапак. Стъпа, бе. Правиш. Аз съм тапак, за колко купаеш? За кир. Айш. Я искам да пробвам. Бах ти как та фърли. Омага, виж къде има и стрелата. Омага. Купи ли джини, бе? Я покажи.
Да видят хората, че имам едини. Олеле, анарх! Пълен анархист. Умри. Я покажи на хората. Вижте, даже и купчета имаме. Гледай. Гледайте хора. Гледай. Купче, Дина. Ко знаете вие, ние сме... Какви сме ние, келеши? Скелеш, аз ли съм? Аз казах какви сме ние, келеш, бе, не какви сме ние, келеш. И тех шарпака е фитвол да ни питате. О, леле, мале! То смаши час на фоне. Аз имам 15 лева, за нищо няма да ми стигнат. Освен се репер на верижни бутушки. Ще ме интересува. Да. Оле, анархист за тебе. Твърде много анархисти за тебе. Брат, вземи си меч с плячкосване, бе. Бей. Аз съм с плячкосване 2,54 стили вече сварми. Оле, мали. Аз пък имам 5. Чакай, ще дойде сега. Аз пак имам 55. Олеле. Много хубаво. Причам на някаква готвачка. Надупчен стрели. What the fuck? Олеле, къв... Мъгъве вчера колко много вече направи, няма ли за плечкосване, бе? Явно е този дет съм го взел единствения. А че вчера бяха твари на такова. Че аз пък кой направя? Да убиш мъжно. Да беше в сървъра. Златата каска. Край е в футбол с баго. Едва 7. Аз имам 59. Анархизъм. Бах ти православните неща смети. Лукс. Пълна мизерия. Олеле, стак стрели. Стак и 7 стрели. Аз съм 7. Глави 8, кожа 6 гнима по 12 каблстон и диня. Аз чем се разхождам. Кой ще правиш? Ома гейдер къс. Да, гейдер, ма. Еби, че уби го? Ама разбавя. О, някакъв иска се телепорт. Еми, не дей му приемай. Килна ли този? Казах ти, не дей приемай. Ендермана да го Ами, килна, бля. пояснявай ми, ако успееш. Помага, аз го взех на 3 хита. Вау! Ах ти мама. Трябва да сложа прелечкосване 2 на моя меч. Беги. Моя острота 4 отпуска. Ома, гаве! Олеле! Омага! Ай! What the fuck? Келешка, Няма място някакъв табари да... къде пукна, бе? Да знам, бе. Помниш ли? Да. Добре. Да се надяваме. Аз нямах важни неща, само ги... Аз чух само бумването от крипъра. Някакъв тапак може да се разбие. Ома, гаси с моята кирка, бе. Всяко пая въглища. Ор. Олеле, мила моя, мамо. Умри. Кой ме мил кажи? Тихо е, кажеш. Няма ми гайти ми те. Хай. Кой е? Как да че ги няма, бе? Еми... Забравих. Не са се изстрели, бе. Забравих къде умрях. Абе. Ти си голям анархист, давате. Омага! Има още един крипър там, бе. Аха, видях. О, да, я.
Идвам те. Тъп скелет. Идвам те спасявам, бе, дебилак. Той е Малинов е дебилак, ама. Ама гай, къде си, бе? Изгубих те. Аз съм дебилак, бе. Келеш. Казах Малинов е дебилак, бе. Къде си, бе? Ами, на място. Оле, крипър. Добре, ти се спаси, значи ще отивам в холма. Надявам се. А да стъпата крикащо така бързо се схъпи, бе. Що знаете, че плюст? Ма чужо с това, бе. Много неща. О, бе, ти си бил тука. Кой ще ги правим с таки 40 и няколко кокаля, бе? Оле, чакай да пия вода, че ми присъхна гърлото. А ти си ем ли нещо? Maybe no. Тъпо. Водата е хубаво нещо. Олеле! Ома гъни нямаме и блейз ротове, бе. Ела тъпото, ние диаманти нямаме. Познай заради кой? Малинка. Дебелинка. То си продаваш диаманти, бе. Ой, то знаеш как ще му насини окото. Сега като въснем навънка, не знам какво ще го направя. Умрих. А ти кога стана, че уби крипера, бе? Уидър ли? Да. О, аз съм станал в 7:30, то сега е 9:50. 10 без 10, ай. Мога? Кое? Ало? Ко? Намерих интерчест. Да, той е там. Аз... Да го взема ли? Да, бе, вземи го, той е моя. Може аз да го продам. Абе, айди, продавай го, да ти имам парите. Да ти имам тъпото XP. Сега трябва само един перо. За какво пак ти е ендърперо? Не. За още един? Не бе смисъл да го направя. Това ли ни дропва директно честа, нали? Мисля, че да. Взели го често, бе? Оле, за кого ме накара да слизам, бе? Ничего. Сега откъде ще намерим? Откъде ще намерим Ендерман? Ендър, какво? Ендерман! Че по-отде аз знам. Аз ще кажа. Сега отивам ми купувам ендър перли. Те колко струват? Младене, имаш ли... В тебе ли е ендър честа? Казах ти, дропна ми го на обсидиан. Абе, фък. Кофти. Сега трябва да купаем обсидиан да го продаме. Ама аз няма да го продам, отивам да си... Какво? Една ендер перо колко струва? Те са 8 ендър перли за 1000. Аз ще тия да купя. Добре. Ей. Оле, да изпечем... Ще печем въглища с въглища. Фък логика. Фък логика. Омага печни, трябва да купаем. И трябва да се правим нова наковалня. Защото та вече почва да се чупи. Поврежда се. Ами ти с Валто трябва да влявате да почваме да копам. Ама аз не знам за те, обаче аз почвам. Не ме интересува. А къде са тези ендер перли, бе? Там дет са XP боталите, бе, от другата страна. Ага, ние кофа нямаме, бате. Абе, бат тъпото. Имаме, бе. Мангал. Аз ли, бе? За 300
А, Абе, ти се аз продава, бе. гледам на сел, да. Че хо взема в Д. Човек, ако се чуете какви са тези дупки, разкопали сме като цигани. При това пълни. Къде бата го хлеб? За ендър често е. Брат, ние сме бедни. О, ма га... Ти ви гозам. Уф, брато. Преди имахме колко много стакове с диаманти. Имахме към 12 стака с диаманти, what the fuck. Леке рескриш. Също сега ще отида в Недъра. Да изкопам малко пари. Оставям те скелеши тука. Младене, ако срещна Гаст, ще му кажа, че го мразя. От името на Хашум. Как се прави такова, бе? Кое как се прави, бе? Ender chest. Дай! Дай ми ендър первата. Да, ти се прош с ендър перла. Той ни трябва около от края, бе. О, о. Очо от края ни трябва. Трябва да ходим за блейзове. Аз няма да отивам. Всъщност да учи дали имам една отвара за огнена устойчивост. Тоест 3. Тоест 7. Хайде да знам. Майде да ходя в работа. За блейзове. Ама ти имаш ли хом там? Чай да щупам. Не, вари да си вземеш една отвара за огнена устойчивост. Добре, имам 19. Ай, сега са телепортни до мене. Що? Ти имаш хом, нали? Да, аз имам 2 хома, ако стана на въпрос. На това спонер, той. Да, на 2 спаунера. О, леле, шит! Чакай, не са телепортвай. Що? Защото има блейз. Наистина ли, бе? Да, ай сега можеш да телепортнеш. Не, че до спонер на бейби няма да имам. Ма той изляза от тапака му стъпак. Дай па. Опа, шит. Не сте го чули. Да ги ръшваме ли? Не. А! И отваряте и да ходим, май. Го, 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 го! Колкото преща. Ние сме с огнена устойчивост. Добре, може и да умрем. Пич! Аз ги скилих, бе. Аз имам 5 блейз дрот. Пича, аз ще стоя с тебе. Чек, тя ще колко бързо се качва експи тука. Не думай. Айде отивам на другото, че тука няма. Ами айди. Тука смарто се тролвахме. О, шут! Ръш! Ръш! Много са гадни, нали? О, мага, стои за 7 минути, бе. Чисто, поне за повече. Знаеш колко ми покажа, ако ма попаднат? Добре. Човек, аз вече имам 8 блейз дрота. Да, защото ми крадеш като учи. Аз ти ги кърда! Ами зато имам 3, нали? Майко, вид съм 8 лева. Не думай, аз съм 23. От тука. Да, от тука. Няма преди също си. Ти го знам. Не мога има докосните, имам отварка, нупс. Не ми взимаш демидж. Нуп. Трябва да се такова. Пукни ти. Ти посмей да ме оцелиш. Колко още отвара имам? 6 минути. Леле. И аз те. А то по-преди за колко минути? За 8. Не знам, има още много. Тук защо? Баси. Който го е разкопал, тук е пълен келеш. На някой да мъргам.
срама. Ей, сега идвам. О, мага, ако бях с моя меч се състои, ако с ония енчант дед го исках, Това е респекта ли, бе? дай острота 2, дай не острота 5. Не знам, аз искам да си сложа на моя меч плячкосване. Защото аз само сега имам 17 Blaze Rod, човек. Аз дори да горя въобще. Аз то не ти взима демидж. Те не могат да оцелят. Те те Са пълни набове пред нас. Смятам там. Олеле, шит. Младене, направо тука. Тия са по-голяма анархия от... Какъв младен, аз съм бат Гошо, Човек, тука... са по-голяма анархия от скелетите, брат. Кам ти. Много отразен. Ай, човек, ти стои на едно, на този спал, аз стоя така. Мога 4 минути. Олеле, мале, трима. Ама ти си сдърма меч, аз не съм. Ко ме интересува? Мой се го пазя. Келеш, Да беше взел един от честа. Що? О, мага, 27 лева съм. Кой се енчантна после? Кой лева си? 27 лък или лопата? Аз кой се енчантна? Майка кирка. Пишка. Опа, грешка. Лопата. Кой е взел? Не, кирка. Аз съм 13 още. Ага! Чак сега забелязах, че в Недъра има голд. Не, бе, ти малко го сложи. Абе, знаеш какъв... И на то ще му бият ваша мара. Не ме интересува. Абе, тъпя. Мога 15 лева само. Аз съм 34. За 3 минути 56 секунди. На мен ми остават 3 минути и 52 секунди. На мен 50. Оле, анархизъм. Омага, защо станаха на толкова малко сърца, бе? Смята, ако нямаха там стварък, ще го да. Кое защита повече? Златни бутушки или верижни? Верижни. О, леле, анархия. Пич. Аре, по-бързо се зарежда, келеш. Абе, Келеш! какво става тука, бе? Fuck the... Noob Blaze. Ага, там долу има. Аз съм голям нове, мога да стойчи с моя страх от огъня. Логист. На мен като ми свърши, аз съм махал тук, защото ще ме убият. Не думай. Вон 2 минути и 50 секунди. Що я съм те? Мага, аз тях цялата деня, бе. Карай, поне имаме към стак Blaze Rod. Че колко имаш? 10. Аз ще имам 41. Вече имам 11. Такова да направи кръзе. Карай. Как се искам да някой се телепорта да го кил. Е. 28 лева съм, бе. Аз спомням още 15 Blaze Rod. Аз съм 17. Да си имаме ли такова? Колби. Че за който са Това колби. 1775. Оле, фък нещо ма нокбак на той Blaze. Ще го таковам в тъпък. И как ще ми... Ще майката скапана, бе. Аре, келиш, спала ли са, бе? Да, бе, те не са спалнат тука. 5 часа ги чака. 29 лева остават ми минута и 37 секунди. О, леле, мале. О, 50 Blaze Rod. Fuck the shit. Добре, че аз имам пържоли. Аз пак нямам нищо. Аре, бе, келиш, ще свърши и спалнат. Коми се join the... Комисия. И left. Или лев. А то ще го накам. Добавя ли двамата? Добави само комисии. Значи, нямам супер.
Нямам го като фъра. Еми аз викам сега като свърши полшанката и да слагаме край на клипа. Ай, че. Ай. О, аз съм 30. Аз съм 18. Може ти... Ма чекай, аре, Бождар, ако дойде тук и да не сме на клипа, смисъл е много. Какво? Смисъл, Бождарката е тук и да не сме на клипа. Да бе, добре. Ако ще имаме назад напред. Той само ще ми усира в видеота. Та. Той ти усра целия живот в Майнкрафт. Не думай. Охо, мангал. Аре, 20 секунди. Вече са 20 секунди. О, 18 секунди. Олеле, брутален FPS дроп. И съм една. Брутален FPS дроп. Аре, те стъпаци няма ли да спамват, бе? Охо, на мен остаха няколко секунди. 4, 3, 2, 1, аз бягам. Биги, ще гнони. Ай, си ходим хома. Ела, Гало. Чакай, уидър ли е? Удар скелет. Дали ще падне го? Аз имам плячкосване, чакай. Беги, бе, келешарник. Колко? Нищо ни дропна. Бах ти го едното. Чай, аз малко ще копам. Всъщност можеш да копаш за мен с твоята кирка. Мазен! Ти твоята кирка ли е наистина? Да, не бе, то е... някой друг. Айде се връщаме в хома и да спираме видеото. Или като изкопаем недрака. То ми свърши кирката, бе. Хубаво, връщай се в хома. Оня дали мен взема кирката наистина. Сигурно. Чувам гаст! Чух гаст! Абе, връщай се, да. Аз нямам луки просто. Ето го! Не идвам ли? Младене, вари в хома и донеси лък. Бържи! Мъж ли стреля? Дай имам! Фъков! Аз го убих, аз го ръшнах. Хвари, бе. Чай малко къде отиди сълзата, бе? Толче, да. О, мага! Бах ти келеша, бе, то и сълза ли ни дропна, бе? Бах ти келеша, то ми дропна барут. You're funny. Леле. Аре, бе. Да, бе, добре, бе, мати. Сега добре. Трябва да правим бошен. Ами добре, и да спираме видеото. Ела тук да се нагласим. Олеле, what the fuck. Хора, това ще е за видеото. Дано да ви е харесало. Дигнете палец нагоре и до следващия път. Ай, чао!